Приказки за съкровище с Косат Семанс. Бъдете смели, дръзки и иновативни и го открийте. Ето как. Имало едно време едно съкровище. В него имало безброй скъпоценности, торби с вълшебни семена, екскурзии до далечни царства, кюлчета от чисто злато. Всички искали да го притежават, но малцина са тези, които са осмелили да го потърсят. Най-смелите юнаци, най-ловките войни, най-красивите принцове тръгнали по следите на чудния дар, но така и не успели да го открият. А най-хитрите влезли в страницата на Косат Семанс България във Фейсбук и оставили съобщение «Търся съкровище». С пожелание през настъпващата 2016 година да откриете вашето лично съкровище, което да ви донесе благоденствие и щастие, като от приказките. С обич, екипът на Косат Семанс България.